специално за вас. Всичко, което видите и чуете, ще бъде измислено пред вас и за вас. И за наш и ваш късмет никога няма да бъде повторено никога. Нямаме автор, нямаме пиеса, нямаме роли, нямаме реплики. Всичко ще бъде измислено сега, на момента. Импровизирай, това е представление, което се създава тук и сега специално и само за вас. Да. Боян. А сега ред на моята най-любима игра. Тя се казва Стоп смяна. Любима ми е, защото всички участваме в нея и тя започва последния начин. Двама актьори започват една импровизирана сцена. През всяко време всеки един от наблюдаващите има правото да извика стоп, с което да замрази играещите, след което трябва да влезе на място на един от тях, като внимавайте, дословно трябва да копира позата, която неговия колега е взел. След което продължава сцената в коренно различна посока. И трябва обаче една дума в публиката, като например спорт. Някакъв много, много опасен спорт. Някой сеща ли се? Вие? Летни кънки. Моля? Летни кънки. Летни кънки. Добре. Летни кънки. Несигурна. Защото не си на лед. Ако беше на лед, колко щеше да си уверена? Да. А виж как на асфалт е по... На асфалт е съвсем друго кънките. Крапаво е. Давай, тръгвай. Аз ако има нещо, ще те подкрепя. Добре, бутни ме. Добре. И... Стоп. Спокойно, намираме се на 2000 метра. Само трябва да скочиш. Само трябва да скочиш. Стоп! Връща ли ти се? Ох, миличката, какво си няла днес? Твоето готвено! Извинявай, миличкото ми олекне. Какво правим? Питам те, какво правим? Ами, на първо време сложи си ти ръкавиците и започваме да чистим листенцата от въшки. Ох! Как го мразя това просто... Взели дезинфектанта! Естествено, че съм го взела. Ами... Айде! Внимай само да не те охапя. Копай! Копай! Тук е, сигурен съм. Добро! Добро! Ще я скопай! Ето го! Браво! Дай, дай, не, чичко, дай, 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 дай. Стоп! Шестица! Шестица от тотото! Шестица от тотото! Господи! Богати сме! Господи, Боже, жива да не бе! Жива да не бе! Мило, да не отиде за операция, да секнем кръста! Да секнем кръста! О, Господи Боже! Ще те водя на Малдивите. Стоп!